Богдан Богданов, доскоро министър на икономиката и индустрията на Република България, роден и израснал тук в Плевен. Срещнах моята съпруга, която днес е тук в Плевен. Децата ми днес караха колело цял ден в Плевен. И както част от моите приятели и съученици, с които сме израсли тук заедно, но немалка част от тях са по света, ние често коментираме Плевен и носталгията, която често ни води тук обратно. Предстоят ни поредните парламентарни избори, този път избори 2-1 с европейските такива. За съжаление, и сега ние сме пред вас, за да търсим вашата подкрепа, за да довършим битката, която започнахме. А битката е важна, тя не е само за нас, тя е за нашите деца, тя е за нашите близки, които ние се стремим да върнем обратно тук в България. Надяваме се, както и на предсрочните парламентарни избори, така и на европейските избори, да ви убедим, че вашия глас за нас има смисъл, европейското бъдеще на България има смисъл и ще се радваме, ако сме ви убедили в това, да ни подкрепите с номер 14 в бюлетината. Днес имам удоволствието да ви представя и част от екипа на промяната, двигателите на тази промяна, която започна и няма да има спиране. Това са хората, с които имах честа да работя рамо до рамо в Министерски съвет и ще започна с моя доскорошен началник, академик Николай Денков. За мен е чест. Заповядайте. Доскорошния министър-председател на Република България. Разбира се, без финансова подкрепа нито един смислен проект не може да бъде осъществен. Много хора казваха, че да направиш бюджет с Асен Василев било много трудно. Аз имах възможността да го направя с него и когато човек знае какво иска, всъщност не е трудно. Когато имаш смислени идеи и проекти, не е трудно. За мен е чест да представя Асен Василев, министър на финансите, който смени дългосрочния модел в България на постната пица. За мен е чест. Сега бих искал да дам думата на академик Николай Денков за приветствие към вас и няколко неща, които би искал да ви покажа, които свършихме през последните 10 месеца. Благодаря. Добър вечер на всички. Аз също се радвам тук. Отдавна не съм идвал в Плевен, но тук съм изкарал 2 години от живота си. В началото мислех, че това ще бъдат 2 от най-безсмислените години от живота ми. Сега след 40 години виждам, че са 2 от най-полезните години, които имах през живота си. Това не съм го казвал никога публично. Имам един приятел, който остана от тези години и който включително и през последните седмици от тук, от Плевен, ми праща коментари, съвети, за някои неща не сме съгласни, но това е приятел, който ми остана точно от тези години от школата за запасни офицери. Благодаря ти, приятелю. Причината да сме тук днес не е само защото предстоят избори и защото идваме да ви агитираме. Нали? Това е първата реакция. Тези дойдоха да ни агитират. Причината е защото през тези месеци, по причини, които ще станат ясни след малко, трябваше да изберем дали да обясняваме какво правим, с риска голяма част от него да не успеем да го реализираме, или обратното, да мълчим, да вършим каквото може. Хората често не разбираха, сърдаха се, с основание може би,
Но сега вече имаме възможност да разкажем какво успяхме да постигнем. Моля ви за малко търпение, не е 5 минути, всъщност е по-дълго е. Аз ще започна с една така серия от, може би, нахвърлени резултати, които имаме в различните сектори, след което Асен Василев ще ви покаже как цялата тази мозайка се подрежда в една картина, която показва как България може да бъде различна от това, с което ни карат да свикнем през всичките тези години. Ще започна с международните теми. Може да се спори кое е най-важно. Дали е важна еврозоната, много хора не са съгласни с това, дали е важен Шенген. Но единствената причина да успеем изобщо да обсъждаме тези теми, кога ще паднат сухопътните граници, който е пътувал със самолет, вече знае, че е различно. За бизнеса да можем да работим с евро, всъщност ще им спести около 1 милиард евро годишно, всяка година. Всичко това може да се случи, само защото успяхме да изградим доверие към България. Ако сте чували приказката как за Шенген само трябва да се измаже една ограда, спомнете ли си коя година беше това? 2012. От 2012 до сега нямаше правителство, на което да повярват, че всъщност може да свърши нещо, което да бъде полезно и устойчиво. Успяхме да ги убедим, затова успяхме да направим и тези неща. Разбира се, най-често хората се вълнуват от това какви са пенсиите, какви са заплатите, какви социални придобивки можем да дадем за майките с деца, за учениците, но за да може да се осигурят средства, за да може министъра на финансите да има избор на къде да отидат средствата, трябва да работи икономиката. И това, което успяхме да направим, отново за първи път от много години, е България да бъде сред водещите страни в Европа по отношение на ръста на икономиката. България беше в топ 5-те държави, най-отгоре, спрямо развитието на икономиката. Средното в Европа, като икономически ръст, миналата година беше 0,3-0,4%, ние бяхме в пъти повече. Отделно инфлацията, когато започна правителството, беше почти 9%. Днес излезе като новина, че вече сме под средната европейска инфлация. 2,4%. Миналата година, благодарение на доверието, което създадохме, в нашата икономика влезоха 7 милиарда лева чуждестранни инвестиции. Да, в някои градове бяха по-малко, в други нямаше изобщо. Благоевград, Ловеч, откъдето идваме, там няма инвестиции. И въпросът е защо там ги няма. Но на други места това са рекордни средства, които влизат в икономиката от 2008 година насам. Защо са важни? Защото тези 7 милиарда създават работни места, завъртат се в икономиката, събираме данъци. Тези данъци през бюджета могат да бъдат насочени към здравеопазване, образование, култура, всички тези сектори, които искаме да развием. Но това не става от само себе си. Трябва да има насочени усилия. Едно от нещата, които направихме за по-големите фирми, тези, които търсят топ специалисти, сравновавайки се с другите държави, е да ускорим процеса на така наречената синя карта. Т.е. да може да дойде топ експерт, който като започне да работи в България, то обикновено открива работни места за още 20-30 човека, защото това по правило са ръководителите на екипи. За малките фирми вдигнахме прага за регистрация по ДДС, който има малка фирма, знае защо това е важно, на 166 000 лева. Само преди две години беше 50 000 лева. За туризма, с тези мерки, които бяха взети в бюджета, в рекламата, беше променен радикално подхода как рекламираме българските туристически дестинации. Вече към 20% ще надминем нивата от рекордната 2019 година. Всичко това и още много други мерки, които бяха взети, Асен Василев ще разкаже за още някои от тях, доведоха до това, че бюджета имаше ръст, който включително надминаваше всички предварителни прогнози преди да започнем ние да развиваме
този тип нова икономическа политика. Именно на базата на този ръст от 2020 година до 2023 година имаме 53% ръст на заплатите. Инфлацията е не повече от 30% за този период. Реалният ръст в България на доходите е, спорим в момента, дали е номер 1 или номер 2 в Европа. Ще кажете, защо не го усещаме? Ами не го усещаме, защото преди това много години наред ни убеждаваха, че България може да привлече инвеститори само с ниски заплати. И затова с бюджета на постната пица всъщност държахме заплатите ниски. И Асен Василев ще разкаже повече за това. Образование, култура, здравеопазване, администрация, във всички тези ключови сектори, в които заплатите се определят от държавата, ги вдигнахме с тези нива от порядъка на 15-20% някъде. Което е още по-хубаво, в частния сектор вдигането на заплатите всъщност е още по-голямо. Имаше серия от мерки специално за учениците, за децата и за родителите. Тук са споменати само част от тях. Безплатните детски градини, които почнахме през 2022 година. Учебниците тази година до 12-ти клас с новата учебна година ще влезат в действие да бъдат безплатни. Градският транспорт за децата до 14 години. Кредитната отстъпка, която тук не е написана, беше увеличена от 60 на 600 лева за родители. 600 лева са нещо, с което можеш да купиш дрехи и обувки на децата. 60 лева, както беше до миналата година, до 23-та, за нищо не стига. 300 лева допълнително за децата от 2 и 3 клас. Асен Василев беше заложил и за 5, 6 и 7, но като влезе в Народното събрание, му сложиха един кръст с обяснението пари няма, после се оказа, че има пари за други неща. В здравеопазването, освен че вдигнахме бюджета на здравната каса с 1 милиард лева, това е 25% само за тази година, миналата година беше също подобно увеличението, направихме няколко други неща, които да позволят средствата да не отиват в болниците, там където хората вече са се разболели и гледаме как лекарите се борят да ги спасяват, а да отидат за превенция. Например, тези безплатни лекарства са тези, които позволяват на възрастните хора с високо кръвно, с стенокардия, с аритмия, да могат да ги пият безплатно, за да не се чудят дали да купуват лекарства или нещо друго в края на месеца. По отношение на младите майки, бяха вдигнати средствата с 60% ли бяха, Асена, за инвитро процедурите или 40%, така че да има достатъчно, да бъдат заинтересовани лекарите да работят с тях. Безплатни прегледи за майки, 15 милиона лева. Така че всеки, който е в тази възраст, която чака децата си да има подкрепа, независимо от това дали си е платил здравната осигуровка. Този хеликоптер ми е любимата илюстрация на това как и най-хубавата инициатива, ако решат противниците, айде така ще ги нарека, политическите да могат да я окалят. Какво ли не му измислиха? Защо няма лебедка? Защо не му се затваря вратата? И всякакви, няма му черната кутия, да се оказа, че е там. Всякакви глупости. Хеликоптерът е сертифициран, отрядът е сертифициран, пилотите са сертифицирани. Чакаме сега Здравното министерство да обучи лекарите. Защо не почна да ги обучава преди един месец? Не знам. Това, което всъщност предполагаме, че хеликоптерът ще почне да лети една седмица след изборите. Защо? Сами може да се досетите. За образование и наука. Често чувате, намалиха средствата за образование. Всъщност, миналата година ги вдигнахме с 700 милиона за тази, а предната ги вдигнахме с 800 милиона лева от по-предната. Така че всъщност с всяка година има съществено увеличение и има няколко други неща, които раздвижихме през тази година. Например, предложихме безплатно
Висше образование за 127 000 студенти и докторанти. Приехме го на Министерски съвет през февруари, трябваше да се гласува от парламента и председателя на Комисията по образование и наука чака и два дни преди края на парламента го внесе с ясното съзнание, че няма как да бъде прието. Така че ако тук има студенти, ако има майки на студенти или кандидат студенти, обещаваме ви още в първия ден на новото Народно събрание, пак ще го вкараме този законопроект, защото той ще помогне на родителите и на студентите. Аргумента, с който отказаха тогава да го пуснат, беше: в България няма студенти, за които таксите да са проблем. Има ли студенти тук? Виждам младежи. Имате ли проблем с таксите? Не. Добре, другия път ще ви извикам да дойдете с мен да го кажете. Аз ги попитах, вие в коя България живеете. С 20% вдигнахме бюджета на вероисповеданията, над 10 храма, включително два в чужбина, където са в Лондон и в Штутгарт, където има големи български общности. Всичко това без да се показваме по телевизорите, без да говорим за това, защото то е наше задължение. Не е нещо, което тръгваме да правим, за да си правим реклама с него. Спорта, като много други министерства, това, което заварихме, е, че парите се дават на тези федерации, на тези клубове, които познават или министъра, или министър-председателя. Не, благодаря. Министъра на спорта направи си методики, обсъди си ги с федерациите, сложи ги на страницата на министерството и всеки вече знае колко му се полага, как се изчислява, как може да си го вземе, без да трябва да ходи да се моли, без да позволява някой да го рекетира. Една от най-важните промени, специално за Северна България, тя е ключова, е начина, по който беше сменено финансирането на проектите за общините. За целия период, като пример на Борисов 3, за 4 години, са подписани 280 споразумения за 170 милиона лева приблизително. Малко под 170. Само за 3 месеца тази година с бюджета 723 споразумения, 191 общини, 2 милиарда лева, и това продължава да се увеличава, да се разширява. Защо? Защото принципа, който беше заложен в бюджета, и тук министъра на финансите, министъра на регионалното развитие направиха нещо, което беше абсолютна революция в тази област. Те казаха: нас не ни интересува дали кмета е от ГЕРБ, дали от ДПС, дали от БСП, дали от Продължаваме промяната. Щом има еди колко си жители, на него му се полагат 50 милиона, 100 милиона, 25 милиона, според това колко е голяма общината. И оттам всеки кмет с екипа си решава как да ги използва. Няма кой да му дойде от централата и да му каже: ти сега тия пари ще ги насочиш към тези проекти, към тази фирма, защото аз ще чакам от другата страна на фирмата. Всеки кмет с екипа си решава какво ще прави. Така че гледайте вашия кмет, вижте за какво е заделил парите и можете да гледате дали работи за вас или за някой друг. Магистралите, прочутите магистрали. Болна тема. И веднага ще чуете: те спряха строителството, ако ние бяхме, това, нали, от ГЕРБ го казват, до сега щеше да е построена магистралата. Няма как да е построена, при положение, че за един от лотовете още няма избрано трасе. Още няма избрано трасе. Това, което трябваше да направи министър на регионалното развитие, 6 месеца поне да се занимава само с това как да оправи забатачените документи, с които всъщност беше спряно строителството навсякъде. И успя. В момента по лот 1, 2 и 3 се работи. Лот 1 е с краен срок тази година, така че ако някакво чудо не стане, всъщност и по трите лота в момента се работи, и по всичките останали, 4, 5, 6, в момента е раздвижена процедурата да се изберат трасета, да има проекти, защото пари има. И едно от нещата, които Асен Василев ще обясни,
е, че ако преди 10-15 години действително можеше да се каже, абе няма пари, в момента в 99% от случаите парите ги има, това, което няма, е желанието да бъдат използвани в полза на хората и в полза на бизнеса, а желанието е да бъдат използвани в полза на нашите хора. И това е всъщност едно от нещата, заради които сме в тази ситуация. Сега, по отношение на енергийните проекти, аз ще кажа само това, че ако за няколко месеца не бяхме подготвили документите, които са необходими за ето тези 2,3 милиарда лева, това са парите, които отиват в Стара Загора, Перник и Кюстендил, тези пари си отиваха за винаги. Крайният срок за кандидатстване и за отпускането им беше декември 23-та година. Успяхме да ги осигурим и те влизат вече в тези региони. Започна проектирането на 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй по една технология, която е най-съвременната в момента. Има такива ядрени реактори, няколко в света, които работят и няколко, които се строят, включително в Полша, в Чехия. Затова и България избра тази технология и очакваме 2033-35 година тези два реактора да започнат да работят. Има ли земеделци тук? Сега, както се шегувам, трябваше да стана енергетик и фермер през тези месеци, защото с протестите трябваше да отделя време да разбера какви са наистина проблемите. И беше много така непрекъснато се повтаряше едно и също нещо с фермерите. Всичките идват, знаете, че те бяха различни срещи с различните сектори и почват с това, дайте ни парите. И като поговорим 2-3 часа, разговора винаги завършваш се с това, ами вие всъщност, ако ни оправите закона за агрохранителната верига, ако ни оправите закона как се разпределят пасищата, ако ни оправите закона за браншовите организации и кооперациите, ако ни оправите начина по който се разпределят парите, субсидиите и помощите, ми ние всъщност никога няма да дойдем при вас, защото България е толкова плодородна, толкова много неща могат да се направят. Големия проблем е, че всичко, което може да се обърка по отношение на организация, на разпределение, напояването, дето го няма, всичко това е объркано в момента. Почнахме да го оправяме, министър Вътев си познава много добре системата, честен човек, но за съжаление не успяхме всичко да свършим. Все пак отворихме ето тези проекти, 24 проекта за напояване с 120 милиона лева, за да може поне мъничко да се отпуши тази система, без която плодове и зеленчуци естествено няма. За отбрана и сигурност, това, което ще кажа възможно най-кратко, е, че в момента всичко е подредено. За сухопътни войски, военноморски сили, въздушни войски, техниката е поръчана, сключени са договорите, вдигнахме заплатите на военните с миналата година и тази с още 30%. Дай Боже да сме живи и здрави, до 2-3 години цялата система ще е подредена, така че да сме спокойни, че нашата армия е наваксала това, което беше изпуснато за много, много, много години назад. Правосъдната реформа, за която често чувате, не е нещо абстрактно, за което си говорят онези в София. Който има бизнес, знае, че може да дойде да го рекетират. Могат да дойдат и директно да му откраднат бизнеса. Когато е станала катастрофа, винаги се чудим, а ще накажат ли този, който е виновен. Преди 3 дни бях в Бургас и ми разказаха за едно ужасно убийство, което е станало в центъра на Бургас. Никой от нас не е чувал за него по медиите. Защо? Защото може би един от убийците е с връзки и се опитват да го потулят. Ето това означава правосъдната реформа, това да не може да се случва. До някъде успяхме, до декември всичко вървеше добре, променихме конституцията, променихме законите. Това, което стана е, че когато трябваше да избереме хората, които наистина да правораздават, да раздават според закона, тогава тези, които подкрепяха правителството, казаха, ами ние сме до тук. Защото
Сега си имаме съдебните съвети, имаме си прокурорите, защо да ги сменяме? Така че трябваше да използваме времето с наличните средства, с законите, които имахме. И тук искам да поздравя специално Богдан, защото той е двигателя на няколко неща, които се случиха в тази посока. Ето, онези 64 милиона, които ги виждате, той успя да ги върне обратно в хазната. 64 милиона са 10 училища. Те са раздадени 2020 или 2019 година даже. От тогава до сега дадени са в едни фирми, стоят си там, както уния 500 милиона за язовирите, както 1 милиард за Хемус, раздадени и нищо не е свършено. Резултата го няма. Министъра на спорта отново. 24 милиона раздадени от Красен Кралев за физкултурни салони в училищата. Парите ги няма и салоните ги няма, децата няма къде да играят физическо. Една от най-грозните схеми. Плод и мляко. Кой знае какво е плод и мляко? Училище, децата от първи до четвърти клас. Държавата отпуска по еди колко си лева на дете. Увеличихме ги на два пъти. За тези пари ние трябва да нахраним нашите деца. Нашите деца, внуци, с нещо здравословно. Това, което завари министъра на земеделието и храните, в пъти по-скъпи разценки. Значи ние даваме тези пари, а децата ни едат каквото е останало като парченца, защото някой обира лъвския пай от печалбата. Изключително грозно. Какво не едат? Да, защото като им дадете нещо, което не става за ядене, как да го едат? Развали ги договорите министъра, актуализира ги цените, защото той разбира от тия неща, нали? Той произвежда такива продукти, каза, аз такова нещо не съм виждал, такива наценки никъде няма, а ние крадем от децата с тях. Отново Богдан, пловдивския панир, спаси го в последния момент. Надявам се. Надявам се, че така наречения служебен кабинет няма да го бутне отново в дупката на Варна и ще успеем да развием така, както е бил най-добрия панир в целия регион, тук на Балканския полуостров. Пак ще можем да му върнем славата, защото той е на прекрасна локация, с прекрасна инфраструктура. Просто някой е успял да го прибере междувременно. Ако не правите нарушения, нямате проблем, но ето там при електронните бележки за учениците, при електронните рецепти за антибиотиците се появяват и електронните фишове за този, който нарушава правилата. Само от въвеждането на тези електронни фишове, които получавате веднага, ако направите нарушение, събираемостта на глобите се увеличи два пъти. Беше около 2,5 милиона на седмица лева, стана 4, 4,5, 5 милиона лева на седмица, само заради едно и такова нещо. И това, което исках да ви илюстрирам тук, е, че във всеки един от секторите, не показах всичките, за да не ви отекчавам, всъщност имаше неща, които са свършени. Сега Асен ще разкаже голямата картина, как всичкото това се подрежда в нещо, което е много по-голямо, отколкото е всяко едно от тези парченца от пъзела. И също така ще ви покажа, че ако ние сме неможачи, както ни наричат понякога, ГЕРБ и ДПС са три пъти по-големи неможачи. Благодаря на Ники, както аз му казвам, на академик Денков. Аз обичам да работя с числа. И затова ще ви покажа няколко числа. Тук виждате едно много, как да кажа, заглавие дълго. Брутен вътрешен продукт на глава от населението, изчислен през паритет на покупателна способност. Така, за хората, които са учили икономика, това може нещо да значи. Това реално е колко ни е богата държавата. Това са всички стоки и услуги, които произвеждаме, целият народ, всички фирми в рамките на годината, като процент от, като процент от средноевропейското.
И това, което виждаме всъщност, е нещо доста, доста интересно. 2009 година сме на 44% от Европа. Средното на европейското. 2020 сме го добутали до 54%. Как се казва, приближаваме се към Европа, но с едно такова много лежерно темпо, горе-долу по процент на година. Ако продължим със същото темпо от 2020 там по процент на година, след 46 години ще сме като средноевропейците. След 46 години. Сега, от 2020 до 2023 имахме COVID, криза, война в Украйна, инфлация и всичко останало, но наваксахме още 10%. Тоест, движим се с около 3% и малко на година. Ако продължим с това темпо към Европа, ще сме там след 10 години, като средноевропейците. И като ви кажат ГЕРБ, ама и ние сме за Европа, да де, ама след 46 години. Това е какво се случи с пенсиите. И знам, че може би ви е омръзнал да си говорим за пенсии, но истината е, че ще си говорим и за младите семейства. Но само искам да си представим всички, 2009 година средната пенсия, не минималната, 288 лева. С това трябва да си купиш лекарства, си платиш тока, водата, парното, храна да си купиш, дрехи, може би екскурзия. Така. И толкова им се видя това много, че за 3 години, като дойде Дянков, първия кабинет на ГЕРБ, ги замрази. 3 години пенсиите не мръднаха нагоре. Защото пенсионерите били много богати. 2020 година. С горе-долу по 10 лева на година, малко под 10 лева на година средно, до 382 лева сме добутали средната пенсия. Нали си, това беше началото на COVID. Как си представяте с 382 лева си покрият тия хора сметките? Тук, аз като влязох като министър средата на 21-ва, заварихме 1 милион пенсионера под линията на бедност. Какво означава под линията на бедност? Че последната седмица от месеца не знаят как ще изкарат. Как се купят храна. Да забравим всичко друго. Не е нормално хора, които са... Това е пенсия за прослужен стаж, време, хората си плащали осигуровките. Не е нормално да ги държим под линията на бедност. Това е най-нормална човешка политика. Но ако говорим за семействата, не може да оставиш майка си и баща си. Семействата в този момент трябваше да се грижат и голяма част от тях и за родителите си. И това, което стана... В момента, 2023 година, средната пенсия е 788 лева, от 1 юли става 883. И толкова им досвидя на служебния кабинет, че се опитаха да направят увеличението с 10% вместо в 11, а едни 8 лева да спестят. Ама още не са дошли обратно и почват да ни връщат в постната пица. И много от вас ще кажат инфлацията. Имаше инфлация. Ето я инфлацията. Това е колко трябваше да бъде пенсията, ако беше индексирана с инфлацията. Ето я. Тук, на края на периода на ГЕРБ, ГЕРБ са мръднали 40 лева над инфлацията. Нали, ако индексират само с инфлацията 343, те е направили 382. Ако ние бяхме индексирани с инфлацията, трябваше да сме тук. На 463, айде с 40 лева отгоре на 500 лева средна пенсия. Тя ще е 883. И всичко това помага на икономиката. Нашите родители вече не трябва да разчитат до голяма степен на децата си, даже може в края на месеца да помогнат малко, да изведат внучето, нали, на една сладкарница или на едно колело.
на центъра и да започнем една идея по-нормално да живеем. Не, че са забогатяли пенсионерите. Но като започваш от тук, с какъвто и темп да се движиш, той няма да е достатъчен. Представете си, ако тук се движехме с ей тази скорост. Къде щяхме да сме сега? Същото нещо и с заплатите. Много хора са забравили, ама 2009 бяхме на 600 лева средна заплата. Тук двойно, 1390. Излязаха данните за март, вече сме на 2200. С около 100 лева се е вдигнала заплатата от края на декември до началото на март. До края на годината ще стане 2500. Не, това е средно за страната. В София вече е над 3000. Специално преди да дойдем тук, си направих труда да отворя Jobs.bg за Плевен. Ми заплатите се движат, най-низките са към 1500, повечето са към 2000 в Jobs.bg. 2 и нагоре. Бруто! Бруто! Така-така. Нали? Да. Говорим за заплати бруто. Да не се бъркаме тук. Нетото е с 20-30% отдолу. Това много хора си мислят, че става автоматически. Има инфлация, няма работна ръка, фирмите вдигат заплатите. Истината е, че много дълги години на нас ни се продаваше, че ние сме дестинация с ниски данъци и евтина работна ръка. И като продаваш евтина работна ръка и на българските, и на чуждите фирми, те какво правят? Не вдигат заплатите, за да има евтина работната ръка. Сега вие ми кажете как ставаме богата държава с евтина работна ръка. Нали, идеята е, че като си богат, трябва да ти плащат повече. И имахме доста разговори с всички фирми и с всички асоциации, най-ми хареса с гръцката. Като се срещнахме, им казах, вижте какво, ако сте дошли за евтината работна ръка, ходете си вкъщи. Ние искаме да правите добавена стойност. И в момента заплатата тогава вървеше към 2000 лева средно за страната. Правете си бизнес плановете за 2000 евро средна заплата. И сега, бизнеса обаче, за да може тая заплата да я изкарат хората, той трябва да инвестира в машини. Се вдигне производителността. И другото, което направихме тук, почти нямаше програми за подпомагане на бизнеса по, както го има между другото в Унгария, в Полша, в Чехия, държавни помощи за инвестиции. В момента това, което правим е даваме максимално разрешената от Европейски съюз държавна помощ, когато фирмата направи инвестицията, а не преди това, за да не стават грешки. Обаче, ако направи инвестиция в машини, в сгради, наеме нови хора, получават помощ от държавата. И тогава... Вие не знам дали сте получили, мога да ви кажа, че тук завода Рубин получи проект за около 130 милиона, от които 30 милиона ще е помощ. Да. А вие къде сте кандидатствали? Добре, трябва да видим защо не сте получили. Добре. Но специално за Рубин, аз лично подписах договора. Рубин ще правят разширение на производствената база, ще инвестират нови пещи и така нататък. За 130 милиона е проекта за нови машини и сгради. Нямам представа, не ме интересува. Въпросът е, че се направи разширение на производството и ще вдигнат заплатите. Не ги делим фирмите на това, кой е собственик, защото не ги изнудваме на база на това, кой е собственик. Ако ще направят инвестиция тук и ще дадат по-добри заплати, след като се случи инвестицията, не преди това, ще получат и парите. Сертифицирано, дошли са машините, построени са сградите, по фактури, преглежда се, получават държавната помощ. И няма значение дали е този завод, онзи завод, петия завод, чуж инвеститор или български инвеститор.
В момента това се прави основно за производствени, плюс за малкия и среден бизнес има там, където може да се направи механизация, т.е. закупуване на машини, автоматизация на процеси. Това също го има. Аз мога да бъда много полезен. Да, тук ще ви разкажа на всички, 2 години това правим. Последната инвестиция, която е дойде в Плевен, и всъщност беше обявена, е от преди 2 дни, Кайзер на Строгозия, близо 2 години работихме по този проект. В крайна сметка усилия имаше от общината, защото беше важно да се сменим. Ще ви разкажа, нека да довършим, за да можем да влезем вече в конкретика. Ще имаме време и за въпроси. Оставяме около 30 минути за въпроси, така че всеки от вас ще отделим колкото време е необходимо да отговорим на всеки един въпрос. Благодаря. И тук стигаме до момента, който имаме дълбоки различия с Симеон Дянков, Николай Василев и всякакви други икономисти, които се появяват по телевизията. Това е коефициент на неравенство. Това казва как се разпределят парите в държавата. Ако коефициента е 0, всички получават еднакво. Едно време в комунизма се опитваха това да обяснят, че ще стане. Ако коефициента е 100, един човек взима всичките пари, всичките други са на 0. Средно в Европа е 30. Ние започваме с 34. Горе-долу не много далече от средноевропейската стойност. Тук обаче стигаме до 40 и това е огромен проблем, защото това са латиноамерикански стойности. И ние сме единствената държава, която влиза в Евросъюза и неравенството се увеличава. Защото идеята е парите да стигнат до районите, така че те да наваксат, да падне неравенството и до гражданите. А ние, влизайки в Евросъюза, това, което става е, парите отиват в няколко олигарха, и всички други са на линията на бедност или емигрират. Точно като в Латинска Америка. Това също взе да се променя и да пада малко, но сме много далече от 30% на Европа. Или от 25% на Чехия. Тоест има много път да извървим. Защо ви казвам това? Защото това са 2 съвсем различни начина, по които може да се управляват парите в държавата. Единият начин е парите да стигат до няколко олигарха и цялото останало население да седи бедно. Другият начин е парите започнат се разпределят равномерно, обратно при хората, при фирмите, по регионите. Тази програма, която Ники Денков показа за общините. Всичките 265 общини в България имат определен бюджет на база на размера на общината. И той е определен така, че по-малките и по-бедните да могат да наваксат. Бюджета за Плевен е 50 милиона, бюджета за София е 100 милиона. Кога Плевен е получавал на половината на парите на София? Нали? И никой централно не казва за какво да се ползват тези пари. Тук с кмета и общинските съветници си решавате в какво да ги инвестирате. И общините има най-различни. Някои инвестират в осветление, някои в тротуари, някои в ВИК, някои в нови улици. Има една община, дето се строи зоологическа градина. Решила, че това им е най-важното нещо, зоологическа градина, секо къмпинг, нали? Всичко друго им е оправено. Нали? Каквото си реши общината, това се строи. И моят съвет е, погледнете тук в Плевен, какво сте решили да строите с тези 50 милиона. И това е тази година. И ако тази година за 50 милиона се построят неща, утре пак, до година пак ще има 50. Ако построите само за 10, защото не са готови проекти, до година ще имате 10. Така че който кмет работи бързо, ще получи повече пари. Равен старт за всичките общини се дава. И като говорим за честно разпределение на парите, това нещо аз лично не знам как го допуснаха от ГЕРБ и ДПС. Защото независимо чия е кмета, той ги има парите по право, записани в закон за бюджета. И не трябва ходи да целува ръка на министър-председател или се моли на финансов министър или на някой друг. По правила са разпределени парите насякъде. Другото, което направихме за първи път в тази европрограма е 50% от евросредства са в Северна България, 50% в Южна. В предишната програма бяха разпределени 3/4 за Южна и 1/4 за Северна.
Няма да говоря много за нещата, които Ники говори. Само едно нещо искам да ви покажа, защото ви говорят постоянно, че това било с дълг направено. Това е съотношението на дълга към брутния вътрешен продукт, към това колко сме богати, това е което мери Европа. На 60% почват да ни наблюдават. Ние в момента сме на 23. Когато аз поех финансите, бяхме на малко под 25. Тоест, дълга не се е вдигнал, втория най-нисък в Европа. Само естонците са по-добре от нас. Люксембург е с малко по-лош дълг от нас. Така да ви го кажа. Та, приказките, ама защо ви ги казват тия неща, че било с дълг, че било невъзможно да се продължи и така нататък? Защото ако се продължи политиката, парите да ходят в заплати, в пенсии, да се раздават поравно на общините по правила, на спортните федерации по правила да стават, в образованието по правила да се раздават, ми тогава те губят политическия контрол. Ти като не може рекетираш кмета да кажеш да, ще се случи проекта, ама... Нали? И не можеш на края на годината да кажеш, а, появи се един излишък, айде сега между 10 фирми ще го разделим. Между Коледа и Нова година. И една последна статистика ще ви покажа. Това е реалното индивидуално потребление. Какво сме си купили спрямо средния европеец? Домати, краставици, телевизори, коли, апартаменти, всичко взето заедно. Виждате, че пак сме горе-долу около 2/3. Разполагаме се според чергата си. Всъщност е 67,9, не е 68 това число. 0,1 го бях завишил на предишния слайд. Що ви го показвам от тази десетичен знак? Ето е Унгария. За първи път не сме последни. Макар и с малко. С малко, ама не сме. И така, не сме го почувствали, защото, пак ви казвам, тръгваме от много ниски нива. Предпоследни сме. Предпоследно не е най-хубавото място. По-добре от последно, ама не е най-хубавото място, нека така да го кажа. Това, което мен лично ме очуди, защото другата част, аз съм я учил как се прави. И това ми е тясната специалност. Икономически растеж и развитие. Заем една бедна държава да я направим по-богата. И на края на този процес всъщност се появява демографията. Но това отнема 5 до 10 години обикновено. В България се оказа, че толкова са били зле нещата, че на третата година взеха да се виждат ефекти. Това е ръста на ражданията, откакто се следи, от 2002 година. И виждате, 2003 година е имало 1000 деца повече родени от 2002. 2004 към 2700 деца повече, отколкото 2003. Растем. Идва постната пица. 2010 година са се родили 5500 деца по-малко от 2009. 5500 деца по-малко. 2007. 2007 влязохме в Европейския съюз, господине. Ама 2008, 2009 проблеми няма. Няма. Ето я, 2008. 2008 имаме 2000 деца повече родени от 2007. 2009 имаме 3000 деца повече родени от 2008. Две години сме в Евросъюза, децата растат. А, така. Ето тук става проблема. 2010. Не става 2007. 2011. 4700 деца по-малко. За две години броя на раждане напада с над 10 000 на година. Аз говоря деца родени в България. Това е което статистиката гледа. Така. И тук виждате, падат. Ей, тук има една нагоре. 2014 беше Орешарски.
Нали? Не беше Бойко. И 2023-та, може да кажете, че е случайност, но пак сме нагоре. За първи път от 2014-та имаме повече родени деца, отколкото предишната година. И наистина може да кажете, че е случайност, но съм сигурен, че безплатните детски градини не са попречили. Данъчният кредит за родители да е 600 лева не е попречил. Да има 50% повече помощи при раждане не са попречили. Майчинските втората година, че се увеличиха, не е попречило. Това, че има повече педиатри, защото увеличихме парите за педиатрични пътеки, не е попречило. Това, че се дадоха 5 милиона повече за инвитро процедури, сигурност не е попречило. Това, че се даваха 15 милиона, така че жените, даже и да нямат здравна осигуровка, ако са бременни, да могат да ходят на прегледи, също не е попречило. Едни неща малко по малко, по малко, по малко започват да се натрупват. И се вижда, че хората в България искат да имат деца. Обаче трябва да има някаква перспектива пред тях и да има една идея по-лесно да могат да ги гледат. Това, за което вие говорите. Колко хора са си тръгнали. Това, което статистиката е отчела. Ето ги къде са. 16 000, 24 000, 2009-2010. Не е като влизаме в Евросъюза. Като влизаме в Евросъюза, по 1000 човека сме загубили на година. Ето тук. Един град се е тръгнал за 2 години. Тук един град се е върнал обратно, 2020 по времето на COVID. 2021 част от тия хора са имигрирали обратно към Европа. Миналата година 42 000 човека повече са върнали в страната, отколкото са си тръгнали. Един град се е върнал миналата година в България. И последното нещо, което на мен лично ми даде много надежда. Нацията се топи, предполагам, че сме го чували от телевизора много пъти. И горе-долу по 50 000 човека на година, всяка година е намалявало населението. Миналата година пак е намаляло. Ма с 2 000 човека, не с 50. Тоест сме почти 0 на 0. И започва да обръща тенденцията. Това, което искам да ви кажа, е, че тези избори, които идват, те са изключително важни и ни слагат на огромен кръстопът. Защото много ясно показаха, че и Бойко си го каза в прав текст, че искат да ни върнат при постната пица. Ако объркат вместо европейски икономически модел, ако ни върнат в латиноамериканския, всичките тия тенденции ще се върнат обратно където си бяха. Ако останем в европейския икономически модел, може да е трудно, може да ни харесва. Повярвайте ни, на нас пък хич не ни харесва да работим с тия хора. Хич. Въобще. Единствената причина да го правим е, че ако не го бяхме направили, това нямаше да се случи. Няколко неща искам да ви кажа, които спомнете си какво заварихме. 2,5 милиона от вашите пари за тази бутилка за Кока-Кола. 2,5 милиона. 2,5 милиона една детска градина. Са взети и са сложени в тази бутилка за Кока-Кола. Ще стигнем до вкарването. ББР. 1 милиард на 8 човека. 8 фирми са получили 1 милиард. Малък и среден бизнес. Тук нали си говорим за малък и среден бизнес? Ето, тук стигаме до вкарването. В момента сме на избори за парламент. Парламента ще избере Министерски съвет. И Министерския съвет ще събере доказателства през полицията. На базата на тези доказателства, примерно един бивш финансов министър беше сложен на списъка Магницки.
За корупция. Така. И сега, нека, моля ви да се изслушваме, ще имате време за въпроси и коментари. И сега, господине, точно защото се дразните. Тези доказателства, които събрахме за корупция, бяха достатъчни американците да вкарат Влади Горанов на списъка Магницки, но не бяха достатъчни нашия прокурор да образува следствие. Нали така? Така. Бяха достатъчни, като арестувахме Бойко, на базата на тия доказателства го арестувахме. Американците действаха, сложиха Влади Горанов на Магницки. Нашата прокуратура не повдигна на никой обвинение. Ей, а къде е прокуратурата? Вие гласували сте за главен прокурор? Не сте. Мислите ли, че работи и че ще вкара някой в затвора? Дали предишния, дали сегашния? Няма. Така. За да сменим главния прокурор, какво трябва да се случи? Трябва да се избират нови членове на Висшия съдебен съвет. Това изисква 160 човека в парламента, които да гласуват заедно, кои да са новите членове на Висшия съдебен съвет, па те вече да изберат новия главен прокурор. И тогава той може повдигне обвинение, да го защити в съда и някой влезе в затвора. Защото министър-председателя такава власт няма. Гласували ли сте за шефа на ДАНС да разследва другите глупости, които се случват в държавата? Не сте. А за КЕВР, който ви определя цената на водата и цената на тока? И за него не сте. Всичко това тук си седи назначено, как си е назначено от 2017 и 2018, и един сменен няма. И няма сменен, защото за да се смени някой от тези, за тези и за тези трябва 121 гласа, за тези 160. Така. И тук въпроса, основния, който идва е, като започнахме цялата съдебна реформа, го добутахме до там, се променят законите. И в момента, в който се каза честни конкурси за тези, и познайте какво стана. Край. Няма честни конкурси. Искат партийни квоти. Нали така? Еми, като определяш партийни квоти, който и да е, директор на училище да определиш с партийна квота, той няма да е най-кадърния, ще бъде най-лоялния. И тогава как ще търсим качество от училищата? Друг път. Така. И тук... И тук целият въпрос, за да отговоря на господина... Нека да се изслушваме, моля ви се. Е много, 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 колкото прост, толкова и сложен. Първо, това за да се промени, трябва ГЕРБ и ДПС да не могат да го блокират, заедно с патериците, които имат. Те в момента могат. И винаги са можели. И в първия кабинет, като бяхме с ИТН, го блокираха през ИТН. ИТН 4 месеца, докато се накумим за тия неща да почнат се случват, и свалиха кабинета, като почнаха да се случват. Но по-големия проблем за ГЕРБ и ДПС е, че всички хора искат това да се промени. Даже и техните. 80%, като седнете на маса, кажете, имаме ли честна съдебна система? Нямаме. 4 от 5. Като кажете, работят ли училища или трябва да пращаме децата на частни уроци? Всичките си пращат децата на частни уроци. Доволни ли сте от болниците? Не баш. Мнозинството го има на маса, няма го пред урните. И вие питате как ще стане. Германия гласуват 75%. Ай, не смекат германците. В Гърция гласуват 63%. Ако 63% гласуват България, ще се съберат 121 човека, поне тия двете да тръгнат. И ГЕРБ и ДПС ще имат общо 50 депутата, а ДПС са колкото и ИТН в сегашния парламент. Ако ме питате къде е решението, то не е при нас. Ние сме хората, които могат да движат на базата на това колко сила вие сте ни дали. Ако хората искат това да се промени, трябва да го поискат и на урните.
а не само на маса. Решението е при вас. Решението не е при нас. Ние не сме магьосници. Няма как нашите 63 депутата гласуват по два пъти, а станат 126. Много искаме, ама не става. Първия път на върха, когато, нали, победихме, спечелихме, нали си спомните, ноември 21-а. Знаете ли колко депутата имахме? 67. 67. Тук е 121, тук е 160. И тогава успяхме да съберем партии, които никога не са работили заедно. Демократична България и БСП да ги сложим в едно правителство, няма ви обяснявам какво беше. И с трите партии пак не ни достигаха 12 депутата. И ни трябваше ИТН, които блокираха цялото това нещо. Втория път пълен блокаж в парламента. 48-то народно събрание, нищо не се случи. Третия път ги прилагахме се да подкрепят нашата програма, да се приемат поне законите. Законите и конституцията ги приехме. Като стигна до хората, тогава се разсъкнаха нещата на честните конкурси. Реално да се смени нещо. И другото, което успяхме ги приложим, е да работят за европейския икономически модел, а не да крадат като за последно. Много ги е яд за това. Затова най-ги е яд. Защото веднъж, като си дал парите на пенсионери, заплати и това, не мога ги вземеш обратно, а ги откраднеш. И толкова много им пречим, публикуват по 3000 статии всеки месец срещу мен, 3000 статии срещу Кирил, 3000 статии срещу Ники Денков, с всякакви глупости вътре. По една единствена причина. Се занимаваме с спици на кристали, които аз не знам това какво значи, вместо да говорим за това как да движим България напред, по начин, който не 10 фирми да крадат парите, а всички хора са по-добре. И вместо това, което сега ви казвам, то не трябва да е новина. То трябваше да е новина по новините. Това, че имаме само 2000 човека по-малко, 23-та спрямо 22-та, излезе преди 2 седмици и половина. Статистиката го обяви. Да сте го чули по новините. Това, че имаме повече новородени 23-та спрямо 22-та, да сте го чули по новините. Кажете ми, защо това не е най-голямата новина в България в момента? Защото новините са леко прасешки. Ето ви го. Това е друга статистика, която от 916-та е събирана СИ. Колко деца имала средно българската жена? Били са 5,5, тук идваме до 97-ма, тук малко се покачва, спада и една стабилност на постната пица. И накрая малко за първи път пак е тръгнало нагоре. И това, което искам да ви кажа, че постоянно се опитват да ни обясняват, че България е малка и бедна. Колко да сме малки? Осмата по територия, страна в Европейския съюз, два пъти по-големи сме от Холандия. Нашата територия е два пъти по-голяма от холандската. Сега, може сме малки, ама чапа толкова да сме малки. Колко да сме бедни? По-скоро, даже сме много богати, ами много се краде. И като разберем, че всъщност сме прилично голяма и доста богата страна, вече се вижда къде е проблема. Кьовеши, знаете ли защо не може? Знаете ли защо не може Кьовеши? Не, така е направена Европейската прокуратура, че тя може да ползва само български прокурори, за да разследва българи. И българските прокурори ги подават от българската прокуратура. И какво точно да свърши Кьовеши с тия прокурори? Още нещо искам да ви кажа. Много неща изглеждаха невъзможни. Като това сега, дето го говорим, че кажете, то това невъзможно. Кой си мислеше, че е този човек, дето е кмета на Пазарджик 16 години,
с лъскавия джип, с тъмните очила, така сицилианското излъчване, в Пазарджик. Ще загуби изборите от това момче. Ама се случи. Ами това? Кой искате да е вашия министър-председател? Ако преди 3 години ви бяхме казали, знаете ли, Ники Денков ще е министър-председател и ще изглежда така. Никой нямаше да ни повярва. Този беше. Този иска да бъде. Този е шефа, този е шута. За който и да гласувате, получавате и двамата. И сега ни е смешно, но тези хора искат да управляват България. Този иска да стане президент, а този иска да стане министър-председател. И ако хората си седят вкъщи, с купения вод и контролирания вод, ще ги нагласят нещата това да им се случи. Разбираме. Нека да гласуват за нас. Ако не искат за нас, нека да гласуват за някоя партия, дето иска да ходим към Европа. Без да се краде. Ако има, ако има, ако си намерят. Но да излязат да гласуват. Защото, пак ви казвам, ако стигнем гръцката избирателна активност, тези двамата общо, я имат, я нямат 60 депутата в парламента. Общо. И другото, което вие казвате да не се събираме. Ние никога не сме се събирали с тези хора. Това, което казахме, това е нашата програма, това е нашия министър-председател, това е нашия кабинет, ще ви вземем една Габриелка. Другите ги прихванаха в движение, само да кажа. Защото на някои са им слаби ангелите, нека така да кажем. Ще вървим тази посока и ще приемем тези закони. И докато те вървяха по пътя, който ние бяхме начертали, приемахме подкрепата. И не си мислете, че на нас не ни е било гадно всеки ден. Защото вие ги гледате по телевизията, ние трябваше наживо. В момента, в който те казаха, ще завъртим обратно кормилото към постната пица, към това да се краде и така нататък, да си разпределиме порциите във властта, както казваше Доган на времето. За вас толкова в съдебния съвет, за нас толкова. Ние казахме не, честни конкурси, писмен ангажимент, като не искате, айде обратно при хората. За да търсим подкрепа, да вървим към Европа. Защото ние по другия път няма да тръгнем. И за тези хора нито сме работили, нито ще работим. Успяхме да ги излъжим 9 месеца, те да работят за нас, така че нещо се свърши за България. Независимо кой какво ви казва от телевизора. И сега, ако ме питате с тях, можем ли да работим, не можем. То се видя. Приключи. Честните конкурси бяха Рубикона. Оттам нататък те казаха, честни конкурси, това е самоубийство за нашите партии. Ние казахме, даде, то това е идеята. Не да си нагласявате ваши хора. И честите конкурси може да звучат много абстрактно. Ма ще дам един прост пример, какво се опитахме да направим. Директорите на училища, изпита за тях, да се тегли както се тегли за матурата. От 1 милион екземпляра в деня на изпита. Не, как може, трябва 3 дни по-рано. Що 3 дни по-рано? За да могат да стигнат отговорите до едни хора. Има събеседване с комисия. Да се прожектира онлайн. Кво ги питала комисията, те какво отговорили? И никакъв шанс. Как така комисията ще гледа кой какво отговорил? Така че не са невъзможни нещата. Ще се случат не заради нещо друго. Знаете ли, що знам, че се случат?
И вие го знаете. Като седнете на масата и питате хората доволни ли са от ситуацията, 4 от 5 ги искат тия неща. Искат честните конкурси, искат нормално здравеопазване, искат да вървим към Европа и европейските доходи, искат да има образование, да не трябва да си пращат децата на частни учители. Рано или късно това ще се случи. Това е бъдещето. Въпросът е, че ако излезем да гласуваме, се случи по-бързо и няма да трябва 5 пъти да си ударим главата в стълба по пътя. Това е. И с едно нещо искам да ви оставя последно. След това ще дам на Богдан да ви покаже проектите в детайл тук за областта, за да не сме само национално. Ей, това е ключовата думичка. Мнозинство. Освен ако не сме диктатура, всичко в тая държава става с мнозинство. Ако го имаме, ще е лесно. Ако го нямаме, както го нямахме последните 6 избори, нямаше мнозинство. Единствено ние сложихме главата в торбата 2 пъти. Не защото толкова ни харесва, защото това беше единствен начин България да мръдне малко напред. И сме мръднали докъдето може без мнозинство. От тук нататък задачата ни е да убедим хората, за да това мнозинство, което го има на маса, да се появи пред урните. И няма да е лесно. Знаем, че няма да е лесно. Но без да имаме мнозинство за честни конкурси, без да имаме мнозинство, за да може да смени главния прокурор, започне ги вкарва в затвора, без да имаме мнозинство, за да може да се избират нормални директори на болници, директори на училища, няма смисъл повече. И това е всъщност трудната задача. Лесната задача беше парите да се разпределят справедливо. Да имаме европейски икономически модел, а не латиноамерикански. Обаче тук влизаме в момента с качеството. Пари има и за образование, пари има и за здравеопазване. Вече пари няма, извинение. Обаче, за да се похарчат качествено, трябва да сменим как избираме хората, които ги харчат. На всяко едно ниво. И това ще бъде голямата промяна и това ще ни направи истински европейци. Но това ни е битката на нашето поколение. И тази битка ще я водим абсолютно безкомпромисно и докато ни я спечелим. А знаем, че ще я спечелим. На мен ми трябват 3 минути, обещавам, и завършваме. Исках да ви покажа как седят нещата в Плевен, защото когато говорим за цялата страна едно, но всъщност много е важно да говорим за всеки един конкретен регион. Тук обобщаваме различните проекти, които са се случили на общинско ниво и вие видяхте данни в периода 2017, 2021 и след това. Вижте само цифрите. За 4 години за общински проекти са отпуснати 153 милиона, за 10 месеца близо 2 милиарда и половина. А как са били разпределени проектите по региони? Ето една карта, с която може да добиете представа. Вижте тъмните цветове. Това са областите, които всъщност са получили най-много пари от тези разпределения. Какво виждаме на север от Стара планина? Са общините получили най-малко финансиране през последните години. Но това нещо започва да се променя. Защо? Не само защото средствата вече са прозрачни. Те се отпускат и се гласуват в националния ни бюджет, но и всяка една малка община вече има достъп до тези средства. Тук сме извадили само за община, за област Плевен и както може да видите, Кнежа, Червен бряг, Долни Дъбник, всяка една от по-малките общини, които преди това не са получавали добри финансиране от държавния бюджет, в момента те вече имат достъп до такова финансиране. 42 проекта са одобрени за област Плевен за близо 87 милиона лева само за тази година. Включително 40 милиона лева за инфраструктура. Това са пътища, ремонт, рехабилитация, нови пътища. ВИК проекти, модернизация на ВИК инфраструктура, 22 милиона лева.
спорт и отдих, 11 милиона лева, 6 милиона за култура. Това са проекти, които ще се осъществят независимо от това, кой е в Министерски съвет днес. Защото тези проекти вече не зависят от благоволението на един определен човек. Те зависят от бюджета, който вече е гласуван. Зависят от това, каква е волята на парламента и на хората, които всъщност са избрали народните представители там. И ето тук може да видите какво са получавали различните общини по време на двете различни управления. Прави ли ви нещо впечатление? Тук Плевен, виждате ли, че е 7,2? Това са подписаните договори. Плевен има право на 50 милиона. Що не са подписани договори за 50 милиона? Знаете ли? Няма готови проекти. На всеки 3 месеца, декември беше първо подаване, март второ, юни сега има трето и октомври ще има четвърто, там края на септември, за тази година. Но за да се подпише договор, трябва да има разрешение за строеж. Или ако ще се прави проектиране, трябва да има издадена виза за проектиране. Бюджетът е 50, в момента само 7 милиона са подписани. И това е много работа, която трябва да се свърши в общината. Тоест, това, което ви казах, извинението няма пари, вече не съществува. Въпросът е дали някой може да си свърши работата. Така че почвате да тропате на кмета и да питате. Ето, гулянци са имали проекти и са подписали за 15 милиона. Не знам какви са им проектите, но да. Здравейте всички, аз съм Наталия Цанева, общински съветник от Продължаваме промяната. По повод на тези 4 проекта за 7,2 милиона, в момента съм входирала писмено запитване с цел да бъде отговорено устно, т.е. на сесията на заседанието, което предстои. Какво се случва с тези 4 проекта, които са одобрени, на какъв етап са, кога ще започнат, кога ще завършат, за да имаме в крайна сметка конкретна информация какво се случва по тези проекти. Това исках да изясня, защото сме двама общински съветници от Продължаваме промяната и за нас е много важно да има информираност и хората в града ни и в общината да знаят точно какво се случва. Благодаря и извинявайте за отклонението. Бях в министерството още министър, когато ми се обади кметя Христов и каза: можеш ли да ни съдействаш за проектите, които Плевен е подал, въпросните 4 проекта, да ни съдействаш да получим финансирането? Ма казвам, то вече не работи така, аз няма нужда да ви съдействам. Ние ще обсъдим проектите, които сте подали и тези проекти стига да отговарят на изискванията, те ще бъдат подкрепени. Не е важно да имаш твой човек, твой министър или министър-председател или да стигнеш до него по някакъв начин. Когато тези проекти работят по една прозрачна рамка, минават по каналния ред, те могат да бъдат одобрени. Но пак въпросът е, и това попитах аз, защо само 7? При положение, че имаме общини, които оползотворяват максимално бюджетите, които са им отпуснати. Надяваме се обаче тук цифрите да започнат да растат и да нямаме вече ситуация, в която да виждаме такива нули. Да виждаме нули, които всъщност оставят едни цели региони обезлюдени, когато нямаш инфраструктура, когато нямаш развитие, било то култура, училища, общественост, ти няма как да очакваш, че хората ще се задържат там. Това е малка част от задачите, с които трябва да се справяме от тук нататък, но много е важно и да представим екипа всъщност на Продължаваме промяната Демократична България, който днес е тук, за да се бори за доверието на българските граждани, на гражданите на област Плевен. Ще представя всички колеги, ще ги помоля да дойдат тук на сцената. Имаме двама кандидат народни представители, които не са сред нас днес, така че всички останали ще се помоля да се качат. Свилен Трифонов, юрист, икономист, народен представител от 49-то Народно събрание. Виолета Еремиева, филолог, областен управител на област Плевен до месец май 2024 година. Инженер Драгомир Рангелов,
инженер-менеджер по индустриален менеджмент. Доцент Ангел Йорданов. Лекар, акушер-гинеколог, онкогинеколог. Людмил Софрониев. Икономист, IT-специалист. Тодор Еленков. Филолог, замкмет на община Плевен 2015-2019 година. Антон Димитров, ветеринарен лекар, земеделски производител. Доцент Константин Господинов, лекар, него го няма сред нас днес. Петя Николова, акушерка, магистър управление на здравни грижи. Инженер Златко Урумов, строителен инженер-икономист. Александър Ганчев, специалист по финанси и философия. Владимир Цветков, собствен бизнес в областта на земеделието и спорта. Инженер Иван Мишев, инженер-менеджер по индустриален менеджмент, земеделски производител. Инженер Александър Йотков, ВИК инженер, заместник областен управител на област Плевен до май 2024 година. И Елена Илиева, счетоводител, специалист банково дело. Това е нашия екип на Плевен. Това е екипът на Продължаваме промяната, Демократична България. Екипът, с който ще се борим за вашето доверие и за това да ни назначите да свършим и да продължим всъщност работата, която сме започнали. Сега обаче искам да поканя и Искрен Митев, кандидат за Европейския парламент от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте на всички. За мен е голяма чест днес да бъда в тая препълнена зала, да видя толкова много хора, които за мен са истинските герои на промяната, защото всъщност всеки един народен представител, всеки един човек, който става част от властта по някакъв начин, той тръгва всъщност ето от тази зала тук, от всяка една такава зала в България. Така че първо искам да ви благодаря за усърдието, за усилието и за това, че вие не се предавате, защото щом вие не се предавате и вашите представители няма да се предат. Така че благодаря ви. Искам да благодаря и на Богдан, който пое тежката задача да е водач в Плевен, който се впусна в битката да стане министър, който знаете, че сектор икономика е един от секторите, който е най-близко до хората. И той успя да проведе тази битка и виждайки го, като, понеже разбира се министрите трябва да се отчитат на народните представители, той беше човека, който според мен свърши изключително много работа и аз се гордея, че беше министър на икономиката и му пожелавам успех и съм сигурен, че бъде страхотен народен представител. Искам да завърша с нещо. Колко от вас знаят името на поне един кандидат за член на Европейския парламент или познават един човек, който ги представлява в Европа в Европейския парламент? Може да дигнете ръка, да кажете, кой знае името на поне един човек, който е част от Европейския парламент. Може да кажете двама. Кой знае двама? Кой знае трима? Има ли някой в тази зала, който знае повече от пет имена? Добре, това е страхотно. Радвам се. А знаете ли колко хора, колко са членовете на Европейския парламент, които са под 40 годишна възраст? От всички 700... Точно 107. Това искаме да променим и ние. Искаме повече млади хора да участват в политиките на Европейския съюз. И ви благодаря, че днес ме поканихте тук. Плевен е страхотно място. Така че ви пожелавам успех на изборите. Подкрепете ни с бюлетина номер 14.
Благодарим ви за търпението, благодарим ви за активното участие. Сега предлагам да остане малко време и за въпроси, след като видяхте всички нас и се надявам, разбира се, да имаме един конструктивен диалог за всички, които искат да се включат в него. Благодаря, има микрофони, пускаме ги. Който има въпрос, просто да вдигне ръка и ще тръгнат микрофоните. Чакайте. Имам един въпрос. Давай. Не се чува. Искам да попитам, защо отново се заговори за увеличение цената на тока и какво бихте ни казали по този въпрос? Директно да ви кажа. Защото пак управлява кабинет, който иска да вкара системата на постната пица. Това, което направихме, е за фонда сигурност на енергийната система. Те не си бяха разчели приходите като хората. Наложи се да намерим допълнително средство. Намерихме ги. Приехме решение на Министерски съвет. Знаете ли кое беше второто решение, което служебният кабинет направи? Да отмени нашето решение и да каже вместо парите да дойдат от енергийните дружества, ще ги вземем от гражданите. А парите в енергийните дружества, какво ще ги правят, мисля, че сами може да си отговорите на въпроса. В момента това го повдигаме на въпроси в този вторник, като има заседание на парламента и смятаме, че както се опитаха да вдигнат пенсиите само с 10 вместо с 11% и това ще успеем да го спрем. Така че да няма. Уважаеми господин Василев, имам такъв въпрос към вас. Защо всички партии, включително и вие, излъчвате повече мъже от жените? Тук бяха само 3 или 4. Защо е тая дискриминация? Благодаря. Директно ви отговарям, господине. При нас дискриминация няма. Половината ни национален съвет всъщност са жени. Това число и госпожа Еремиева е там. Но това, което се случва и като стане въпрос за листите, знаете ли колко качествени жени не искат да влязат в листите? И не искат да влязат в листите, защото помията, която се излива върху жените, е два пъти по-жестока и два пъти повече, отколкото върху мъжете. Здравейте отново на всички. Аз искам да помогна господин Василев, защото съм една от малкото жени в политиката. И искам да ви кажа как протича ежедневието на жената политик. Аз, откакто съм областен управител, съм прочела няколко реда художествена литература, защото имам много, много документи, с които трябва да се запозная, за да съм адекватен областен и да зная какво подписвам. Същото е, ако съм и народен представител. Прибирам се вкъщи от работа, която много често е часове след работния ден и ме очаква моя дом, моята къща. Представете си, че имам деца, съпруг. Трябва да обърнеш внимание на всеки. Отиваш, ако си народен представител и както казва господин Василев, заливате една помия. Жената, с изключение на мен и малкото жени политици, не е родена да води големите битки, да е война. Тя е родена да смекчава тия отношения. И когато бъдем вкарани в тези напрегнати ситуации, напредните борби, повярвайте ми, много малко от нас жените в политиката издържат. Аз имам късмета да съм родена с този характер. Аз съм родена битка Джия, Асен и Кирил, когато в 21-ва година обикаляха България да търсят хора за парламента и за листи за народни представители. Точно това казват, ние търсим битка Джиите на България. И тогава ние, съвсем сериозно ви казвам, участвахме в едно съвременно въстание и аз го бях кръстила въстанието на Асена Кирил и се надявахме нещата да се случат много по-бързо и много по-скоростно, но ние нямахме голямото широко доверие на вас, избирателите, за да успеем
ние да управляваме самостоятелно политическите процеси. Затова, господин Василев, жените в политиката са малко, а тези, които оставаме, трябва да сме с много изключително твърд характер. Здравейте и от мен. Искам да попитам най-добрия финансист на България. Говорим за зелената енергия. Много се говори. Говорим, че сега ще се увеличи ел енергията за населението. Плашат ни с това. Аз искам да попитам, ние обикновените хора, които си построиха малка централа от 30 киловата, как един финансист ще ми обясни, че аз имам минус пари за 2 месеца? Тоест, платих с парите си балансиране на енергията. За мен нищо не остана. За счетоводител искат и осигуровки за здравни и така нататък. Минус за нас. Какво да ги правим ние? Ще ги строшим тия централи. Нищо, че сме си вложили парите. Нищо, че вие рекламирате големите, които да си построят много мегавати. А нема, толкова няма квоти и за нас нещо от тези квоти на зелената енергия, които пристигат, нещо да ни дадат, да получим не минус, а нещо плюс, макар и малко. Това ми е въпросът до най-големия финансист. Благодаря. Директно ви отговарям. Спомнете ли си плана за възстановяване, като беше прият 22-а година, вече преди 2 години? В него имаше един проект за батерии. Нали си спомнете? Държавни на ЕСО, на подстанциите да се сложат батерии. Идеята беше точно тази. Ние видяхме другите проекти. Гърция, Румъния, България, колко солари се строят. И беше ясно, че в един момент ще стигнем до нулеви или до отрицателни цени. И ако имахме 6000 мегаватт часа батерии по подстанциите на ЕСО, нямаше цената да е отрицателна. Щеше да е положителна. За да се пълнят тия батерия вечерта, да се празнят. Така и сега, защо нямаме батерии в България, знаете ли? Защото Делян Добрев, заедно с ГЕРБ, приеха решение на парламента, с което казаха, в България батерии няма да има. И сега сме с отрицателни цени по обяд и с скъпи цени вечерта. Защото 2 години вместо да си построим батериите и в момента да ползваме това, че има евтина енергия, ние седяхме, нищо не правихме, този проект не се случи, още е блокиран. И знаете ли що, какво се оказа накрая, що го блокирах? Искали батериите не да седят на ЕСО на подстанциите, а тези с големите соларни паркове, на тях да им се дадат пари, те да са построяли частни батерии. Като искат да крадат, всичко блокират държавата. И като си говорим за избора напред е този. Или ще мислим за всички, това че свои за малките производители, като батериите са на ЕСО, ЕСО ще ги изкупува. И след това ще реализира печалбата. Еми, точно. За това говорим. Та, и за това бяхме помислили преди 2 години, а не сега, като има проблем. Обаче, всяко едно от тия неща, които академик Денков ви каза, тия малките неща, безплатни учебници, малко повече пари за децата. Тези проекти, всичко това се блокира ежедневно от цялата администрация плюс парламент. И всичко това е една голяма битка, която трябва да се проведе. И някой път не стигат силите, някой път не ни стигат силите. Сега за цената на тока ще е нова битка. И то на решен проблем. Ние осигурихме финансирането, служебният кабинет го отмени. И сега трябва да кажем, айде сега си отменете отмяната, за да има пари, за да не трябва да дигате цената на тока. Това е, за съжаление. Да. Ай се
създава човек. И как и да е, но в момента, когато всички ние излезем от зала, ние вашата работа ще свърши, презентирали сте всичко, всичко е страхотно. Доколко е така и доколко не е така, ние няма как да го знаем на 100%, защото ние нямаме достъп до цялата тази информация, която вие представяте. Проценти половина, 8%, 40%, 70%. Това може да е манипулирано. В някои от хората в залата със сигурност буди интерес дали това са реалните стойности. Но в момента, в който излезем от тук, аз се прибирам, имам две деца. Едното е при едната баба, другото е при другата баба. Взимаме децата, почваме да готвим, ще се къпим и до там. Всичко приключва. Най-вероятно, по-голямата част от хората ще го направят това и ще остане примерно един 20% от хората, които ще разкажат какво се е случило тук. Другите 80% нямат във Фейсбук ги има, но няма гласност по телевизията. Как да направим така, че в нашия град и във всички други градове, които посещавате, по-голямата част от населението да научи за всичко това, което презентирахте тук. По-чести срещи, може би. Знаете ли, имаме напредък. В първите срещи, които провеждахме в градовете, първата реакция на хората беше: това не може да е вярно. Това не може да е вярно. Не може да са се вдигнали пенсиите, не може да са се вдигнали заплатите. Хората до толкова вече са зомбирани, извинявайте за израза, от медиите, че не могат да повярват на едно хубаво нещо, което се казва. Имаме напредък за това, че поне питате, абе тия числа точни ли са? Всички числа, до едно, които ви показваме, са от Националния статистически институт, Европейския статистически институт, Евростат. Всичките числа могат да бъдат проверени. И понеже от другата страна знаят, че е така, единственото, което могат да правят, е да говорят за пудели, за катастрофи, за всякакви измислици, защото ако почнат да вадят числа, те ще бъдат същите. Сега, много хора казват: добре бе, защо сега идвате и го обяснявате това нещо? И сте прави. Нали, ако трябва за нещо да се извиним, това е, че дълго време трябваше да мълчим. Защо? Защото ако почнахме да обясняваме какво правим, щяха веднага да го блокират. Пример с батериите. Знаете ли защо няма батерии? Къде бяхте с... Ами защото ги е предложил Асен Василев. Буквално. Защото ги е предложил Асен Василев и затова Делян Добрев каза, трябва да ги блокираме. Знаете ли защо няма да имаме безплатно? Защо вече нямаме безплатно висше образование? Ми, защото го предложихме ние двамата с него и с нашето правителство. И Красимир Вълчев каза: а, не, не, това няма да стане. Защото вече идват избори. Така че, както някой каза тук, всеки ден беше борба. И за да можем да си свършим работата, всъщност трябваше да не казваме какво правим, защото иначе щяха да го зачеркват до едно. Така че извинявайте, че чак сега идваме с тази информация. Абсолютно прав сте. Ако тя остане тук в тази зала, няма никакъв шанс. Но, първо, ние разчитаме на вас. Тези презентации ги има, всичко се записва. Може да си го прегледате пак, ако искате, числата да си ги препишете, има ги по листовки. Всичко вече го има. Не само, че трябва да гласувате, трябва да го разкажете и на другите. Трябва да го разкажете и на другите. Който ни познава, той има доверие в нас. Но няма как да се запознаем с 6 милиона човека следващите 3 седмици. Ще помогнем, ще пуснем част от тази информация и по медии, и по вестници, ще разказваме и по телевизията. Но без и вие да се включите в това, няма как да стане. Както казваме ние,
силата е във вас, не е в нас. Разчитаме на вас. По темата за висшето образование, здравейте, казвам се Йонита Панковска. Преподавател съм в Медицински университет Плевен. Не знам дали всички знаят, но преподавателските заплати са обидно ниски. Ще ви кажа, моята заплата след последното увеличение е 1600 лева брутно. Нямам колега, който да не му се налага да работи втора работа. През деня сме преподаватели, а вечер, вместо да сме родители, сме касиерки, продавачки, миячки. Съжалявам, че съм емоционална, но не знам дали знаете какво е студент да дойде, да сте на работа друга и да ви каже здравейте, госпожо. Служебното правителство даде някои обещания, от които хлъзгаво се измъкна. Как се стигна до това, че понеделник 20 май е обявен от всички учебни висши заведения за неучебен и всички ние ще бъдем на протест в София. Благодаря ви. Сега темата за мен е много чувствителна, така че ще ви помоля за малко търпение, защото действително искам да обясня как се стигна до тук. 21-ва година, не, айде ще се върна 2014-та година. 2014-та година станах заместник министър, който отговаря за висшето образование. И тогава заедно с ректора на Софийския университет Герджиков, заедно с Красимир Вълчев, който тогава беше главен секретар, подготвихме една стратегия за висшето образование, в която се обясняваше как да повишим качеството и как да повишим заплатите в университетите. През 2017 година вече бяхме напреднали. Отделихме, имаше средства за качество, с които се заплащаше. Почнаха да се вдигат заплатите. 2017 година вече това, което бяхме планирали от 2014 до 2017, то беше направено. Затова направихме нова стратегия за висшето образование. И в нея записахме как ще продължим да подобряваме качеството и как ще продължим да повишаваме парите за висшите училища. 2017 аз бях служебното правителство, след това дойде Красимир Вълчев и стана министър. Тогава стана за първи път. Увеличи парите за учителите, но в висшите училища нямаше. 2021 аз станах министър отново. Финансов министър беше за първи път Асен Василев. И се разбрахме следното. Ако ние, така както е разписано в тази стратегия за висше образование, почнем да подобряваме качеството чрез промяна в акредитацията, промяна в атестацията, вие знаете какво означава това. Отчитане на това, което има в рейтинговата система като информация, как се реализират студентите, каква е научната дейност, колко работим с бизнеса. За вас това не е толкова важно, ама за техническите университети е важно. Всичко това се разбрахме, че тогава ще има пари с много съществено увеличение за висшето образование. И знаете ли какво стана? Махнаха професор Герджиков като председател на съвета на ректорите. Защо? Защото искаше това да се случи. Всичко, което предложих, те бяха 3-4 неща. Всичкото беше блокирано в парламента от Красимир Вълчев и от ректорите, които успяха да махнат ректора на Софийския университет. И съответно нямаше как да се обвърже качеството с заплащането. Това, което в момента има консенсус, това е добрата новина. А междувременно увеличихме средствата и миналата година, и тази година. Тази година беше 38 милиона, миналата година 20 и няколко бяха. Така че всъщност и миналата, и тази година бяха увеличени средствата за заплащане. Не просто за висше образование, за заплащане. В момента има консенсус, че те ще бъдат увеличени значително.
И тук мисля, че няма да има връщане назад. Това, което обаче е моят голям проблем, е, че така както ще ги отпуснат сега тези средства за плащане, няма нито една мярка, която да е свързана с подобряване на качеството на висшето образование. И мен това ме притеснява. Да не стане така, че както вдигнахме заплатите на учителите, чудесно, радвам се, и ние сме работили за това, изобщо не сме се колебали, вдигнали се качеството в училище. Е, това е проблем. Така че, когато ме питате защо не се вдигнаха, беше защото бяха блокирани промените тогава. И ако ме питате какво ме притеснява, не е днес, че ще има по-високо заплащане, а че няма да има никаква промяна във висшето образование. Това е истинският проблем. Само едно нещо искам да добавя. Бюджета миналата година, малко преди Коледа, бяха приети 38 милиона за висшето образование. За заплати, конкретно. Още не са стигнали до университетите. Знаете ли защо? Защото синдикатите и ректорите не могат да се разберат как да ги разпределят. Между университетите и след това надолу в университетите, между преподавателите. Парите си седят в нарочна сметка, никой не може да ги пипне. Вече сме май месец, още синдикатите и ректорите не могат да се разберат как да се разпределят тези пари. Може би са се разбрали и сега служебния кабинет ще ги изпише там, къде си седят от бюджета, от перото. И когато, това искам да кажа всеки път, като казвам, че пари има. Има. Обаче е такива тъпоти. Същото е с магистрала Хемус. Първи, втори, трети лот в момента се строят. Пари има. До края на 24-та трябва да се построят. Две години обаче, какво имаше? Бяха дадени аванси, нямаше технически проекти, нямаше разрешение за строеж. Как строиш мост без технически проекти и разрешение за строеж? Авансите бяха дадени на фирми за наем на багери и хора. Това, което успя да направи министър Цеков, са две неща. Първо, вече има технически проекти и разрешение за строеж, слава Богу. Второ, тези фирми поеха ангажимент 7 години гаранция на пътя, 12 години гаранция на мостове и други съоръжения. И магистралата се строи. Тя не беше спряна, защото нямаше пари. Както и при вас не е спряно, защото няма пари. Спряно е, защото едни процеси са забатачени и никой не иска да ги отпуши вътре в... при вас, специално в гилдията. Там беше със строителите. В момента, ако ме питате 7, 8, 9 лот, къде са 4, 5 и 6 лот, в момента се отчуждават. Как се строи, като не си отчуждил земята? 7, 8 и 9 лот в момента се правят на 7 и 8 ОВОС за ново трасе. След това трябва да се направи техническия проект, след това трябва да се отчужди земята и чак след това малко почне се строи. Девети лот, мисля, че има ОВОС, прави се техническия проект. И като ви кажат, магистралата щеше да е готова, как щеше да е готова? Ти нямаш ОВОС, нямаш проект, нямаш разрешение за строеж. Нямаш сключени договори с строителите, които да ти направят гаранция на пътя. И това като се оправи, изведнъж строителството тръгна. Обаче това не е проблем на парите. Същия проблем го имаме с вашите общински проекти. Имате 50 милиона, отпуснати са, декември месец, по Коледа. В момента са подписани договори за 7. Не защото ги няма 50 милиона, защото няма готовност за другите. И насякъде в държавата, в момента, тъй като за първи път проблема с парите беше махнат, се оказа, че проблема с парите не е бил основният проблем. Основният проблем е някъде другаде. И в случая, къде общински, къде АПИ, къде фирми, къде синдикатите не са се разбрали с ректорите, кой университет колко да получи. Нали? Да, така е, госпожо. Така е, госпожо. Да. Еми,
Ние сме партия, специално продължаваме промяната на 2 години, вече имаме 120 организации за 2 години. Ама отнема време тия неща. Не сме на 30 години партия, за да мога да сме всяко село. И, нали... А, така е. Ама колко време са се окупавали? Малко, дет се казва, даже бързичко растем, нека така да ви го кажа. Бая са стреснати. Бая са стреснати. И затова и вие сте тук, да може и вие да обясните малко. А по националните телевизии, тук се чу, националните телевизии са абсолютно затъмнени. Да. Имаме подкаст, всичко това, което сега го говорим, това число и въпросите, ще се качи онлайн също. В момента на живо се... В момента това на живо се стримва. Всички събития. В момента обикаляме 30 града. И всичко е на живо се стримва. Има подкаст, има, но проблема е, че през интернет, нали, и онлайн може да стигне само до част от хората. Затова и вестници сме напечатали за хората, дето не са на интернет, а си спомнят още как изглеждат вестниците. Така ли? А, има вестници. Замете си, моля ви си, даже Василия, и задайте. Искам и аз да задам един въпрос. Давайте. Не трябва ли вече най-после Народното събрание да промени закона за задължителното гласуване, както е в гръцкия вариант? Тук в България винаги ще има ниска избирателна активност. Хората са апатични. Направете всичко възможно в следващото Народно събрание да се промени така закона, че да има санкции, както в Гърция, за да излезат хората да гласуват. Тогава картината ще бъде друга. Добре, това е добро предложение. И може би с една мисъл да ви оставя, която ние за Стефан Стамболов не четем много в учебниците по история, но той ни е един от най-великите, бих казал, министър-председатели, пак в едно такова размирно време. Преврати, опити за преврати и така нататък. И в един момент му се налага да работи с най-отявлените противници и го питат, що така. И той тогава казва, ако трябва ще се хвана за опашката на дявола, ама ще измъкна България. Дай Боже. Това, което искам да ви кажа, е всичко, което видяхте, сме го направили заедно, защото ако вие не ни бяхте дали силата, ние нищо от това нямаше да можете да направим. Благодаря ви. Мога ли да кажа нещо? 35 години чакам демокрация да дойде истинска. Дано да доживея до 90 години. 35 години съм с демокрация, какво по няма да забравя да и колко когато казах. ДПС е най-неприличната, меко казано, партия в България. Дай Боже, да бъдете властта, нищо не помогне. Аз ще минувам, така ще продължа, защото Само един последен въпрос, моля ви. Аз няма да задавам въпрос, искам само да изкажа една благодарност и да кажа, казвам се Иванка Нинчева и работя в Пиза, в Италия. И когато се налага да си декларирам пенсията в Италия, винаги са ме питали, вие какво сте работили и тази пенсия за един месец ли е? Винаги съм се срамувала. Минаха са няколко години и мъжа ми казва, знаеш ли, твоята пенсия се увеличила 3 пъти. Казвам, ти имаш някаква грешка, това не е възможно. И той ми казва, да, но ние имаме ново правителство с Кирил Петков, с млади образовани хора
И ето, че резултатите са на лице. Искам да ви благодаря и да ви кажа, че ние отчитаме много тежките компромиси, които правите. Защото аз живея в Италия и знам каква е борбата с мафията. Тя е много тежка, вие сте се нагърбили с много сериозна борба, но ние ще ви подкрепим. Ние в Пиза, които работим, ще ви подкрепим. Моето семейство също, надявам се Плевен да си отвори очите и да разбере, че това, тази промяна е нужна и вие единствено можете да я направите. Благодаря.